Как си? Нема въздух, Деба. Почваме втори кръг. Да. Аз не си усещам ръцете. Здравейте, аз съм Ники, това е Васето, ние сме Hypertrophy Brothers. В днешното видео ще ви покажем една експериментална тренировка за рамена по идея на Милош Сарчев, мисля, че трябва да му се произнася фамилията. Той е балкански, сръбски културист, много уважаван и в Щатите и е известен с гигантските си серии за рамена. Васе, принципно ние използваме такива методики само като сме в подготовка за състезание май. Сега сме много далече от тази. Сега сме много далече от каквато и да е форма. Тренировката ще е, както каза Ники, експериментална. Ще имаме една серия за рамо, това ще е цялата тренировка реално. Една гигантска серия. тази серия не спира. Да, общо взето няма да ви издаваме повече, сега ще видите като почнем. Ще си разтвориме малко въглехидратна напитка, креатин, понеже Милош е голям фен на интра-воркаут напитките. Васко също, ние ще уважим този принцип на негови тренировки и да започваме. Тъй като ще действаме по схемата на Милош, той е голям фен на интра-воркаутите, затова сме си подготвили въглехидратна напитка, която сега ще разтворим и ще пием по време на цялата тренировка, а Ники ще тества другата схема с инсулина. Милош, освен друго, тъй като е и професионален културист в Open Class, е фен и на използването на инсулин. За наш късмет аз мога да го направя това нещо и ние ще сме единствения канал, дето напълно ще ви покаже как се прави схемата на Милош, защото никой не буде инсулин. Преди това естествено ще премеря кръвната захар да видя каква е, защото е добре да не умирам, поне днеска. Или поне да не е на камера, в смисъл ще инсталуват видеото. Може да снимаме само как идва линейката. Примерно. Почвам с доста висока кръвна захар. 9,7. За всеки Ще се пляка инсулин! За всеки неинформиран, това по принцип няма да е окей в нормални условия да пия въглехидратна напитка. С толкова висока кръвна захар. С толкова висока кръвна захар, затова имаме инсулин. Направили сме си вече концепция, не е едно към едно като тази на Милош, тъй като сме двама и няма как да ги правим едновременно нещата. Искаме, докато аз правя Ники да ме форсира, докато Ники прави аз да го форсирам, за да имаме хубави откази в упражнението и във вложеното усилие. Ще започнем с Butterfly разтваряне, оттам имаме странично разтваряне Lateral Raises, оттам отиваме на раменна преса с дъмбели, след това изнасяне на дъмбели напред за предно рамо и оттам отиваме на задно рамо с дъмбели. Всичко това е едно след друго, без почивка. Да, и това ни е първия кръг, ще имаме 2 кръга по 5 упражнения. Аз правя първи кръг, после Ники прави първи кръг, след това отиваме към втория кръг. Тъй като идеята е директно да стигаме до отказ и до работни серии, затова сега ще вкараме малко кръв в мускулите, преди да започнем извращенията. Butterfly разтварянето е едно от най-гадните омразни упражнения, както на мен, така и на всички мои клиенти. За това нещо трябва много психика. Сега ще видим докъде ще мога да се бутнем ментално и физически в тази тренировка. По-натурални от всякога. По-натурални от всякога. С най-анаболната тренировка. Да, най-бруталната анаболна тренировка. Аз съм спрял препаратите преди 27 дена. Аз никога не съм взимал. Да, Ники е натурален. Всичко ме е пуснало и това ще е... Силно ще ми трябва после 10 дни да се възстановя от това натоварване. Първи дубъл. Екшън, камера, генгбенг парти, масака, фристайл, тренинг шит. Добре, почваме. Готов ли съм? Бой! Готов ли съм? И сръбска музика. Айде. Hoću kuću da mi kupiš, da me masiš, da me ljubiš. Това май ми е леко обаче. DMS Тренглон.
Бум. Как си? Нема въздух, Деба. Почваме втори кръг. Аз не си усещам ръцете. Водичка. Малко въглехидратче. Да вкараме между кръговете. Добре, почваме втория. Добре, браво. Напомпали си? Да. Втори кръг, първа гигантска серия. Значи, ми латералната леко. опа, частиците ще са ни окей според мен. За страничното? И за бътърфлай, и за страничното. Мислиш ли? Ти мислиш, че ще ни леки ли? Аз не мога да си дигна ръцете, Аз, ако брат. трябва съм честен. Не съм очаквал, че ще мога да се напомпам без стероиди и така. Как си? Добре. Става. Втори кръг. Да. Браво. Да, мен ми трябваха 2 минути да мога да виждам отново след серията. Водичка. Водичка, да. Така трябва да се тренира. Няма как да правиш по 5-7 минути почивка между сериите, да седиш във Facebook, да скролваш в Instagram и TikTok и да си мислиш, че правиш нещо. Това е отбиване на номера. Сега ако гониш единици, двойки на клекове, лежанка и почиваш по 10 минути, това е друга бира. Ние не сме трибойци, ние сме културисти. Целим мускулен отказ с максимален интензитет.
И сега последната дроп серия си оправим кочинката. Да. Добре, приятели, това е от нас. Приключихме тази брутална тренировка. Беше доста готин експириенс. Ако искате още такъв тип видеа, може да ни последвате в нашия YouTube канал Hypertrophy Brothers, както в TikTok и в Instagram. И ако имате някакви въпроси, чувствайте се свободни да пишете, коментирате и така нататък. До нови срещи!